процес много ми хареса. Очакванията ми се оправдаха напълно. Невероятна радост изпитах от това да позволявам на всеки един момент да е такъв какъвто е и колкото се може да го изживявам такъв какъвто е. В началото спънки и трудности идваха точно от това, че не си позволявам да пускам всичко, което е вътре. И в момента, в който си позволих да изживявам и да изразявам себе си, това е невероятна радост. И освен това, вие двамата по много интересен начин се намесвахте. Специално при мене. Имах много интересни изживявания. Това е нашата работа, да подсещаме човек като е близо. Тинк, говорите малко напред. Да. И благодаря. Ние също. И на всички останали. И на останалите. Да. Кои са ли? Не знам, не мога да кажа, че съм открила себе си или така нататък. Нямам представа това дали е станало. Но това, до което се докоснах, беше огромна радост и покой. Супер. Като откриеш, ще го знаеш на 100%. Беше нам това, дето обяснявахме за бълбукането. Нали, ние затова идвахме да ти помагаме по-малко, да може още малко да се пуснеш, още малко, за да избухне следващия път. В смисъл, лесно е, просто човек трябва да се довери на процеса. Нещо друго? И няма. Добре, няма. Благодаря. Ако искаш да си кажеш името за протокол, да записахме. Богиня Найденова съм. Нещо друго трябва ли да кажа за себе си? Кой си ти? Това съм аз. Следващото. Добре.